Приятели, това е трета, последна част, така на купчето на Рубик. Нарехме втория ред. Ето го. И сега се залавяме с долното. Трябва имате едно L или точка. Обаче ако имате L, си го нагласите да ви е във вашия ляв горен ъгъл. Лев горен, така трябва да е. Може да имате само точка. Ще покажа формата. В смисъл трябва да направим един жълт кръст. Един жълт кръст трябва да се направи. И ще покажа формулата. Първо. Ето. Обръщате купчето е така да гледате. Това е така и ние така. Завъртате. Тая предната част завъртате на там. Качате нагоре. Въртите насам. Сваляте. Връщате. Въртите. И ще получите една черта. Ако в началото ви беше точка и като повторите това, ще получите L. И отново повтаряте. Сега като се получи черта, след L ще се получи черта. Правите отново формулата. Така. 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 Това е по-различно купче. Извините. И ето ви го жълтия кръст. А сега, в началото има три случая. Да ви или на черта, или L, или да ви е готов кръста, или точка. Тоест 4. И да, ако ви е точка, като направите тази форма, ще се получите L. Горния ляв трябва да се го нагласите. Като направите точния път, ще получите чертата. След чертата, кръст. И да, ето го. Обаче, ако не ви е в горния ляв ъгълъто, няма да стане. Така трябва да е. И да, ето го жълтият кръст. Сега, трябва че централни купчета. Ето тези, централните. Ето ги. Така, как да ги наредите? Ето нагласите си на едно да дойде. Опа. Чакайте. Нагласите си. Ето го едно. Тук се получило. И сега на неполученото правите ето така. Правите ето тази форма. Сваляте, въртите два пъти. Дигате, въртите, сваляте. Въртите, дигате, въртите още един път и средните купчета ще се наредат. Ето. Така, след това. Ето той тук ще се нареди. Са, търсите купчетата, които не са си на местата. Ето, оранжево, зелено и жълто. Трябва да дойде ето тук. Оранжево, зелено и жълто. И там, където искате да дойде, правите ето тази формула. Сваляте надолу. Въртите натам. Сваляте. Въртите. Дигате. Дигате. Връщате. Ако не стане от първия път, отново. Сваляте надолу. Въртите. Сваляте. Връщате. Дигате. Връщате. Дигате. Връщате. Ако не стане отново правите. Така. Дигате. Правите го просто, докато ни стане. Правите го, докато не стане. Така. Ако не стане, го правите ето тук. Ето на мен не ми стана, затова тук го правя. Така. Свалям. Така. Дигам. Така. То не стана от първи път, затова пак. Така.
така, въртя и ето го, то си дойде на мястото. Само че са разбъркани. Сега, как да ги обърнем да си дойдат на местата? Значи, ето, правите на това, ето тази формула. Сваляте надолу, въртите два пъти, дигате, още един път, сваляте, въртите, дигате. Завъртите надолу, въртите два пъти, дигате, връщате един път, сваляте, връщате, дигате. Ето, то се връща. Не стана от първия път пак, но на мен от първия път ми стана. Така. Синьо, червено и жълто. Не си на място. Ето тук трябва да дойде. Правите на червеното така. Отново тази формула за въртането на купчетата си дойдат по местата. Така. Не стана от първия път. Пак. Така. Айде. Така. И то си идва. Синьо, жълто и оранжево. Трябва да дойде тук. И отново повтаряте формата. Сваляте, въртите, сваляте, връщате, дигате, връщате, дигате, въртите. После. Ето го, то си дойде. Още няма го прави. Това. Значи това трябва да дойде тук. Така. Но така правите тази формула за въртане. Купчето си дойде на местата. Така. Айдете. Сваляте. Ако не станат първия път. Дигате, въртите. Ето го. Зелено, жълто, оранжево. Трябва да дойде тук. Въртите го. Въртите. Така. Дигате. Още един път въртите. Дигате. И връщате. Така. Синьо, червено, жълто. Трябва да дойде тук. Значи повтарят отново тази формула за въртане. Така. Не стана за това пак. Така. Извинете. Без да искам бутнах камерата. Така. Вършваме. И така. Сега, това пак така, то си на местото, само че трябва да го обърнете. Така, сваляте, въртите два пъти, дигате, въртите, сваляте, въртите, дигате, сваляте, въртите два пъти, дигате, връщате един път, сваляте, въртите и дигате. То се връща. Така, сега, останах само две. Отново повтаряте тази формула, те си на местата. Трябва да ги завъртите. Така, два пъти нагоре. Въртите, сваляте, въртите, дигате. Сваляте, въртите, дигате. Връщате един път, сваляме, връщате, дигате. Сега, отново тук. Сваляте, въртите. Айде, въртите два пъти, дигате, въртите, сваляте, въртите, дигате. От друга страна, сваляте, въртите два пъти, дигате, връщате един път, сваляте, връщате, дигате и купчето на Рубик ще се подреди. Това беше от мен как се реди купчето на Рубик трета част. Ако имате въпроси, пишете в коментарите. Чао!